Това е една 13 годишна история, днеска го осъзнах, която е малко трудно да пресичам за 10 на минути. Трудно ми беше да направи презентацията като презентация, затова съм наблегнал повече на снимков материал, който се надявам да ви бъде интересен. Аз само накратко ще разказвам. Това е началото през 2010 година. Отляво съм аз, отдясно е сина ми, то е видимо. Това са първите два кошера, които закупих с идеята да произвеждаме мед за домашни употреби. Моите съпруга каза, доколко те познавам, ще купиш два, после ще станат 10, после ще мислиш за фабрика и т.н. нататък. Не е далеч от истината. Тогава не беше далеч от истината. Това е 2 години по-късно. Вече старите съндъци са подменени с нови. Бройката е увеличена. През 2015 година, да обясна какво е биокали. Кали идва от дъщеря ми Калина, като виждате в снимките. А био идва от това, че винаги съм искал да произвеждам биологични продукти и съм наблягал на това нещо. И за това стигнахме до марката Биокали. През 2015 година започна и тя да участва много активно в мероприятията, вече и на терен малко по-късно. През 2016 година вече в пълен състав започнахме изграждането на новия пчелин. За целта взехме общинско място по терен, заградихме го с колове, с оградна мрежа и започнахме малко по малко да редиме. Всеки кошер си е върху стойката седи върху палети, които тогава не осъзнавахме, че тия палети във времето ще трябва да ги подмениме някога. Сега вече сме към етапа подмяна, но тогава нещата изглеждаха така и по този начин. Вече завършен пчелина, тогава с 75 кошера. Поддържането на пчелина през зимата е важно за пролетното развитие. През 2018 година засадихме 100 броя акации, т.е. през 2018 покрай цялата ограда насадихме 100 акации, които започнаха през 2018 да дават своите плодове, т.е. вече произвеждахме акация в мед. Тъй като сме стационарен пчелин, при нас има два вида мед. Един е акация, когато е хубаво времето, успяваме да пчелите да придобият от акациевия мед, и след това идва букет. Имаше интерес от едни студенти, пак по някаква линия европейска програма. Беше много интересно да ги заведат на истински пчелин, където да им се разкаже, да им се покаже. Това са кадри малко подбрани от техното посещение на пчелина. Тук виждате птиците с пчелите. Биокали през 2017 година се регистрирахме като търговец с правото да продаваме на едро и на дребно на българския пазар. И тогава се създаде и бранда Биокали, който към днешна дата е патентован. Имаме патент върху бранда. През 2018 година започнахме да придобиваме и пчелен прашец, видно от снимката вляво. Това са първите изяви на Биокали на едно събитие в Благоевград. Тогава за първи път презентирахме наши продукти. Това са следващи наши участия и презентации. Тези хубави тениски ни ги рисува ръчно една приятелка от Русе, които много се гордееме и по-входето на такива изяви участваме с тях. Така преминахме през COVID, така създадохме онлайн магазин, създадохме тогава и сайта, за да може да се пазарува през онлайн, за да нямаме директен достъп до клиентите.
През 2021 година създадохме крем за ръце, балсам за устни, много други продукти, като мед с лешников тахан, мед с самов тахан, мед с канела, мед с разпечатка, мед с прашец комбинация. Всичко това беше провокирано от това, че пазара доста ни се разрасна, станахме известни и търсят ни хората, които е пробвал нашите продукти, е останал клиент, продължава да ни е клиент. Количествата, които добиваме за първи път тази година, 23-та, не можахме да ги заставиме с новия мед, т.е. имаше около месец време, в което нямахме мед на пазара, затова наблегнахме повече на продукти, които са съчетания от мед и нещо друго. Интересен е факта, че на изяви на Сергей повече се купуват другите продукти, отколкото чистия мед, което беше и целта в крайна сметка. През 2020 година, след 5 години преход, успяхме да получим биологичен сертификат на пчелния си мед и пчелния прашец. Към днешна дата продуктите могат да се намерят в магазината мрежа в Дупница, Благоевград, Гоце Делчев, Сандански и Перник. Общо взето виждате, че това е и в Западна България, където и ние се намираме. Ако някой изявява желание в страната, може да и стане представител, ако има някаква сходна дейност. Предпоследното ни развитие беше в Гоце Делчев, където почнахме да зареждаме магазини Стоджа. Собственичката на магазини Стоджа е ротарианка, която ни е забелязала в един повод и ни покани да участваме. Виждате изписани продуктите, които в момента предлагаме на пазара. Последно от миналата седмица ново е, че влязахме и в Сандански. Така изглеждат продуктите ни изложени в магазинната мрежа. Последните две снимки в долу дясно са в Сандански, където се оказва, че дупничани са взели художествената галерия под наем, 120 квадрата, като община Сандански ме поставила условие да имат някаква част с галерия, за да му поддържат името галерия. Те също ни поканиха с продуктите и това, понеже те се занимават с дърво, дърворезби и т.н. Това е последното нещо, което правиме съвместно. Тази година решихме да направим коледни сетове. Тук виждате в касетката продукт на Биокали, вино на Вила Мелник, което е в топ 50 на винарните в света. Там е и снима филма Вина, българския сериал. И Ганчев дизайн, това е фирмата, която произвежда мебели и разни други неща. Има ги сайтовете на всички, може да ги видите по-отделно. Когато пчелата работничка излезе и при влошаване на метеорологичните условия не може да се прибере в собствения кошер, може да се прибере във всеки един друг кошер чужд. При положение обаче, че носи нещо. Нектар или прашец или вода. Е добре дошла във всеко едно семейство. Когато обаче се прибира празна, не може да влезе на друго място, освен в собствения си кошер, пчелата майка. Това е един много интересен факт, който много малко хора знаят. Аз го използвам обаче с идеята, че трябва да взимаме пример от пчелите, тъй като всеки един човек, когато започва деня, накрая деня трябва да му завърши с някаква принадена стойност от семейство, за фирма. Така че ако човек е добър в работата си,
всяка една конкурентна фирма е добре дошъл и няма да остане гладен, както и при пчелата. Когато обаче е мързелив и не му се работи и не носи нищо, може само при мама и при тата. Друго място няма как. Благодаря за вниманието. Мисля, че събрах 10 минути. Надявам се да ви е било интересно и очаквам въпроси, ако